Здравейте! Аз съм Хриси и имам диабет тип 1 вече 26 години. И не съм много доволна, защото мислех си, че записвам видеото за поставяне на сензора и говорих и като отидах да погледна, се оказа, че видеото не е записано. Затова сега започвам от начало. Пак я да проверя дали записва. Да, записва. Ох, супер! Започвам от начало. Сензора вече е поставен. Отброява си времето. И ще се опитам да бъда максимално полезна, пък вече за самото поставяне ще ви направя ново видео. Днес ви показвам Dexcom ONE 1. Това е най-новият сензор на Dexcom. Той е еднокомпонентен сензор. Това означава, че се състои само от една част. Докато предишният Dexcom ONE се състои от две части, от сензор, който е консуматив и се сменя на 10 дни, ако не го рестартирате, или на повече, ако го рестартирате, плюс трансмитер, който работи 90 дни ориентировачно и след това се изхвърля. Затова това им е една от основните разлики. Другото, което е Dexcom ONE Plus зарежда за 25 минути само. На сайта пише, че са 30, но когато го стартирах ми изписа 25 минути. Докато тук си има едни 2 часа, които не ви мърдат. Освен ако нямате модифициран трансмитер на Nubis, който се поръчва от Холандия, оттам ги изпращат за Европа, иначе ги правят в Австралия. И всъщност те са G6 трансмитери или Dexcom 1 трансмитери, на които им променят вътре софтуера и има възможност за лесна смяна на батерии. Но аз съм показвала в други клипчета, сега няма да навлизам надълбоко в тази тема. В кутийката идва ето тази опаковка. Затваряме се, едно е нова. Инструкция за употреба и лепенка. Сега ще ви покажа част от лепенката. Тоест остатъчното фолио на лепенката. Ето, това е. Това е от лепенката. Не е зелена, прозрачна е. За да поставите, може да се разгледате инструкцията. Аз съм използвала G7, макар че не съм правила клипче. Учудих се. И то е абсолютно идентично. Значи, като вземете кутийката, тук отзад е кодът, който използвате за свързване на сензора с телефона или с четеца. Този сензор може да работи с... дават го с 3 устройства, с часовник. Не знам как ще стане точно. Ще си изтегля приложението да видя дали може хубаво и постоянно да показва данни, защото основният проблем е, че програмите заспиват и така нататък и не показват актуални данни. Може да го използвате с телефон и с четец едновременно. Няма ограничения, само с едно устройство, може с повече. Значи хващате кутийката и я отваряте. Вътре, когато е нов сензора, това ще бъде ето така влязло навътре. Поставяте на кожата. Местата, които са сертифицирани, са долната част на корема и задната страна на ръцете. За съжаление, на корем избягам да слагам сензори вече, защото обичам да спинкам по корем или по-скоро да се върча докато спя, и когато се случи сензорът да ми е на корема, въпреки че си имам тлъстинки, мъзнинки и всякакви други екстри, ми дава ниска кръвна захар. Заради това съм се отказала и си слагам сензора ето тук на ръцете. Защо? Защото аз не че всичко правя сама, т.е. да, относно диабета всичко сама си правя, защото съм голяма, знам как и няма нужда да нямам някой друг вкъщи да ми помага. Искам да мога да виждам какво се случва. Ето сега, ако сензорът ми беше ето тук отзаде, трябва постоянно да питам, ама сензора ми как е, ама имам ли нещо отлепено, всичко наред ли и така нататък. Докато когато е тук отпред, аз като го видя, че е така леко отлепена лепенката, знам, че трябва да се сменя, да наблюдавам. Ако има фалшива кръвна захар, ниска кръвна захар, може да е от това, че се е разлепил леко сензора и жичката се мърда напред-назад и дава фалшива аларма. Затова обичам моите сензори, дори и Omnipod да си слагам тук отпред. Ми е много удобно. Последния път реших да го сложа Omnipod ето тук отзад на ръката. И то беше една висока захар. 13-14. Брех, казвам си, какво толкова ядох. Рядко си позволявам.
Но нищо кой знае какво. И се оказа, че пода е протекал и го гледам в огледалото. Лепенката така е една хубава вадичка, изсъхнала, се получават като линийки. И казвам ясно. И го сменях по никое време пода, за да може да ми влезе кръвната захар в релси. Защо го затворих, аз не знам. Значи, вземате го, слагате го на кожата и натискате това копченце и ще чуете едно щракване. Изобщо нищо не усетих, когато поставих сензора. Знаете, сензорите и сетовете за помпа, тези, които не са метални, а с тефлонова канюла, имат игла водач, която пробива кожата, когато натиснете копчето. Тя пробива кожата, след това се прибира и остава само тънката жичка, която мери кръвната захар. Ето, показвам, тук си имам Libre 3. Тънката жичка. Така, може би. Тя е мекичка. Тънката жичка, която мери кръвната захар. Сега, лятото, много се потим, ходим на море, на басейн, каквото имате наблизо. В случая не го използвах, за да мога да видя дали ще развия алергична реакция, без да има нищо допълнително, но иначе често си слагам от това лепило. То е мастисол. Може да го намерите в сайта на DiaShop. Това е еднократна дозичка, която се чупи и намазвате място, изчаквате малко да изсъхне и става доста лепково и силно. Може да се използва в комбинация и с водоустойчиви лепенки, и с бели хипоалергични лепенки, като тази, която използвам за алергията на другата ръка. Сега, интересното е, този сензор работи 10 дни и може да се рестартира. Това, знаете, става чрез подпъхване на лентичка и прекъсване на връзката или чрез махане на трансмитера за 15 минути. Има клипчета, съм правила и съм ви показвала как става това. Тоест, в зависимост от мястото и как ви се движи кръвната захар, този сензор на някои хора може да им изкара и 30 дни. На мен обикновено около 14-15 и започва да се губи, както се случи с нощи, нямаше данни, фалшива ниска захар и затова днес реших да направя това видео. Пак да видя дали снима. Снима си. Ох, добре. Този сензор работи 10 дни от първата кръвна захар, която се покаже, като има нова опция, която е много хубава според мен, защото и на Omnipod има, макар да е за по-малко часове. 10 часа имате допълнително след изтичането на тези 10 дни. Това е хубаво, защото ако се случи да сте сменили през нощта или нещо инцидентно се е случило и не може веднага да се приберете, да си вземете сензора, макар че е изключително удобен, за да се носи ето така в чанта, защото това е всичко, което ви е необходимо за смяната на сензора, плюс една алкохолна кърпичка, разбира се. Имате още 10 часа. За съжаление, това е абсолютния максимум. След като изтекат тези 10 часа, този сензор не може да се носи. Той автоматично ще спре да работи и да предава данни на кръвната захар. И няма възможност да се рестартира. Неприятно, но факт. Така са го измислили. Доста рестартирахме сензори преди години, така че и Dexcom си вземат поука. Така, да покажа сега Libre 3. Ще видя другите въпроси. Ето, може да го погледнете колко е по-малък. Нямам Libre 2. Един от въпросите беше да го сравня с Libre 2. Ще потърся, ако имам някъде използван Libre 2 сензор. Доста отдавна не съм слагала. Основно заради по-трудното им намиране. И аз ги вземам за пътуване основно. На Libre 3 е много по-малка кутийката и заради това ми е по-удобен. Ето така като диаметър и не знам, така, вижда ли се колко е по... Аз ще направя после снимки с телефона, за да може да видите разликата. Относно алергията, имам уверението, че по принцип към това не би трябвало да има алергия. Аз подхождам с недоверие, макар че никаква лепенка не съм сложила и ще разберем. Последния път, като не ми работи сензор, сложих Libre 3, точно защото към Libre вече нямам алергия, но от една голяма капка лепило тук отдолу ми се получи ето тази алергична реакция. Тя вече е на седмица, може би. Бавно си минава, мажа с едно кремче с урея за по-бързо обновяване на кожата. И слънцезащита слагам, за да не ми остане пигментно петно.
Ще видим какво ще се получи. Интересното е, че Libre в началото, когато излязаха, не съм сигурна коя година беше, съвсем в началото, когато излязаха Libre в Англия, наши приятели, близки имаме там, които ми го поръчаха и купиха, но още на втория месец, не знам дали имаше и втори месец, направих жестока алергична реакция. Много лоша. Направо не искам да ви показвам картинка. И тогава всъщност минах към Dexcom. И след няколко години Dexcom си промениха състава на лепилото в лепенката, за да се залепва. По принцип, теорията е такава, че за да залепва по-добре сензора, да не се отлепва, слагат по-силно лепило или някаква допълнителна ставка, която пък към много хора правят алергия. Неприятно. Но трябва да се намери баланса. Затова с нетърпение чакам да видя какво ще се случи. Може да видите къде е основната лепенка на Dexcom 1 Plus и къде е допълнителната лепенка отгоре. Върху него може да си слагате водоустойчива, ако ще плува, или ръкав неопренов, ако детенцето предпочита да го носи така. Аз, честно казвам, нищо няма да слагам, за да видя как ще издържа. G7 ми е издържал доста добре. Като време не съм имала отлепване. Значи, казваме, че загрява 25 минути, 10 дни плюс 12 часа, здравната каса. Не се покрива от здравната каса все още. Подадени са документи, знаете, че това отнема време и се надяваме началото на 2025 да бъде реимбурсиран този сензор и да може да се взема с сегашните протоколи. Даже бяха споделили в групата, че някои комисии издават протоколи за 6 месеца, за да може, когато влезе този сензор, ако са на Dexcom, разбира се, когато влезе този сензор по каса, да могат направо да им сменят протоколите. Не знам, вече казах ли, защото за трети път го говоря. Сензорът може да работи с четец и приемник едновременно, като няма нужда да се калибрира, но ако решите, да, това го обясних, защото казах за тройната калибрация. Може ли да работи с XDrip? Аз не ползвам Android, но специално за това четах, че може да работи с XDrip, няма никакъв проблем. Ето тези кодове, както има таблица с кодове за съвместимост на Dexcom 1 и Dexcom G6, би трябвало да са въведени. Не съм гледала кодовете, дали има кодове, които се разменят, но всъщност би трябвало всичко да се е вътре в програмата. Тепърва ще тествам за затворената система на iPhone Loopy iApps, която е версия на OpenApps алгоритъма за iPhone с изключително много опции и варианти. Съответно, щом работи сензора с XDrip, няма да има проблем да се ползва за Android Apps като основен сензор. Така, за алергията, сравнено с Libre 2, мисля, че е това. Друго не се сещам, освен да ви кажа, че покрай диабетните джаджи обичам и всякакви други неща и се занимавам с бродерия. Това работя в малкото време, което ми остава. Правя ето такива сладки играчки, персонализирани за всякакъв повод. Това са малките играчки. Имам и големи играчки, които са още по-сладки. Специално за диабета имам няколко модела с такива весели текстове. Най-полезното нещо според мен са ето тези ключдържатели. Този не е довършен. Тепърва ще му слагам капси и отгоре металната част, която се закача. Най-различни ключдържатели за децата, когато тръгнат на училище, за раници, с информация за телефона, дали имат глюкагон, инсулин или може и допълнително алергия или някакво друго съпътстващо заболяване. Може да се изпише, да се добави. Защото аз съм на мнението, че диабетът не трябва да се крие и колкото повече децата отрано това го разберат, че диабетът не ги прави с нещо по-малко, а той им дава много повече, защото виждат конкретната храна, как им влияе на захарта. Аз така по себе си съдя, когато ям нещо некачествено, макар че много да внимавам с всякакви такива пакетирани и други храни. Все пак се случва човек да се подлъжа, особено ако пътува или нещо друго. Затова, ако искате да разберете името на страничката ми, то е Gadget Girl Studio. Там показвам работата си, какво бродирам, може да надникнете и да си харесате нещо. А ако имате други въпроси, на които не съм успяла да отговоря в това видео, може да ми ги зададете отдолу. То ще бъде споделено и в групата, и на страницата във Facebook.
В YouTube също ще бъде качено. И това е. Ако ви харесват такива клипчета и новости относно диабета, може да ме последвате и да се пишем. Това е от мен. Чао, чао!